съм Боби от канала Боби Гиров и днес пак ще снимам на Tiny Titans. Днес ще ви покажа как да минете ония турнамент на Sticky Joe и Let this be the greatest of battles! Това на Sticky Joe аква турнамента, но аква турнамента, след това на Sticky Joe, след това на изисканите и накрая ако го отключа, то тинейджърския и накрая ще снимам това на мен. 3, 2, 1! Go, bro! Искат да идват при вас. Ай, колко ми пука. Няма да ви да куши. Аз се кача догоре и ще след. Чао, дядо! И така, аз в момента не разбрах печеля ли, губа ли, защото малко се разсеях. Мисля, че загубих. Днес спечелих. Виждате ли колко лесно става, щом имате апдейт на Робин 20 лева. Толкова лесно ви става, като му направите Soul Hero. И така. Сега ви показвам как ще се бием на Sticky Joe турнамента. My feeling! You heard them! You monster! И значи, снимам на Ultimate Чемпиона турнамент, след това гледам към Мобизена и като погледнах, че не снимам, просто си към what the fuck, мога да събера толкова лайкчета, а то не съм снимал. Представете ли си да сте победили Ultimate чемпиона и накрая да не сте снимали. И това няма как да не се пукнете. Без крок. Villain! О, то си е. Сега спокойно. Да видим дали това е той. Не знам защо ние да го търсим толкова с QR Code. Аз си знаех, че е то педар. Като го намеря, дали ще го получа него или ще получа парите. I shall have all the things! Що за хот-дог продавач продава хот-дози на плажа?
където всички, дори балона би си е махнал някои дрехи, за да дойде на плажа. А балона би си някакъв разгорен. Така, не го намерихме. Ще видим да не си мотка някъде на колата. Не. Къде мога да си мота този? Трябва да го изцелия град и не го намерим. Сигурно трябва да повторя в първия канал. Къде? Stupid hooded hood thinks he's just so cool and mysterious. Who even wears hoods anymore? Honestly. Oh yeah, it's figure time. This one, please. Jump City. I know your streets like the back of my glove. Yes! Oh yeah. Харли Квин не знал кой ми е 6 май. 3, 2, 1, go. So heroic.
Много дълго зарейдал е. Защото сега не ни даде един кибъркрок. Вот. What the fuck? Той верно ми го даде, бе. Ще ги намеря. Само си сложи килър крок. Просто махам и си оставам този дек, пука ми кои нови други ще спечеля, сам си го. Само да ви покажа, купите ми ето както ви казах. Минал съм по турнамента, минал съм на Стики Джо, минал съм това подводния, минал съм това изискания. Този все още не знам на какво е. Този е на мега пинче. Ето фигурлики. Тук имам всичко. От тук нямам само светкавиците. От тук това не знам кой. От тук нямам много. От тук нямам само два. От тук нямам. Знам, че това е Батгърла. Ами тия на Injustice къде са? Ето тук е Жокера. Това не знам кой това е Мега Чемпион. Това е Бати, бе. А не, това е Батгърл. Това е Бати, би той му ги няма ти ушите. Това е супер много като зона. А не. Ето ги като зона. Това е супер много като зона. Това е Бати. Много горко. Много горко. Май колиет. Now that's what I call a figure. Я какво има? Ой, двери кул. 57 фигурки от 77. Много добро. Мисля това да е всичко от това видео. Ако ви е харесало, ударете по един лайк и се абонирайте. Чао!